Здравейте, приятели! Пратка пак от AliExpress през China Post. Малък пакет. Този път е препоръчана. Ще видим кое е съдържанието. Така не мога да се ориентирам. Ще отворим, ще видим. MP4 аксесуари. $9 декларирано. Доста висока цена. Няма видимо нещо. Външна намеса поне няма, така да се каже. Пликче празно, стиропорено кашонче, кутийка, така да се каже. Така. И вътре ни очакват какво? LCD дисплей. Така, ясно. Едното е за iPhone 4, другото е за iPhone 4S. Да видим дали са здрави. Доста дълго очаквана поръчка, между другото. Така. Писал ни е, всъщност пратил ни е китаеца как се монтира. Добре. Това е за iPhone 4. Имат малка разлика, между другото. Няма проблем, видим. Всичко е здраво. Това е тъчскрина, заедно с LCD-то, с екранчето. Така. Добре. Пакуваме го обратно и ще го поставим обратно. Кутийката. Сега да видим за 4S. 4S е бял. Също няма проблем. Тук е здраво. Добре. Двата кабела лентови са окей. Доста дълго очаквана заявка и най-накрая пристигна. Както ви казах, с проследяване и препоръчена пратка. Но най-накрая за радост пристигна. За моя и за радост на клиентите, на които ще бъдат подменени тези дисплейчета. Това е за сега от мен. До нови срещи. Очаквам лайк. Чао!